Това, което всички хора виждат като трявна утре, това е израз на вътрешния свят на организаторите и на всички хора, които заедно го правим по наш образ и подобие. Тоест, ако ви харесва трявна утре, надявам се да ни харесват и нас. Природата е нашият истински дом и тези събития като Трявна утре са място, където можеш да срещнеш хора от една порода, с които сте абсолютно на една чистота, да видиш блясъка в очите им, когато се сблъскат с природата и с техния истински дом и мястото, на което принадлежат, да видиш заряда в очите им е просто безценно. Трявна утре е едно страхотно преживяване, на което съм взимал участие само един единствен път, моята първа година. От тогава все така се случваше, че пропусках и съжалявах, че не съм на състезанието, но ето, че този път имам шанс да се включа отново и ни очаква една страхотна нощ. Това звънче ме спасява от зверовете вечер, така че много си го обичам и много ми помага. Прави ми компания, когато стана сама в планината. Трявна утре ми беше първо състезание, което бях доброволец и от тук се впечатлих за бягането, хората, енергията, Балкана и след това започнах с 20 км, 70, 100, 150 и сега отново съм на 100, да участвам за 6-ти път. Стара планина на мен ми е любимо място. Ще минем през абсолютно уникални места. Аз съм свързан и с горите, така че ми е много голяма емоция това трасе. Това състезание за мен е много вдъхновяващо. Те го боря за трети път, като този път съм твърде решена да стигна до финал. Така че ще бъде една малка сбъдната мечта, ако утре ме видите тук на финал.